характер. Обаче ние сме се променя, нали така? Бог не се променя в годините. Ние в годините се променяме. Ние умудряваме или оглупяваме, нали така? Ние се променяме като порастваме и остаряваме, нали? Но Бог е непроменим. Той не се променя. Той няма нужда от мъдрост и от сила, а ние имаме нужда от мъдрост, ние имаме нужда от любов, ние имаме нужда от помощ, но Той няма нужда от помощ. Това е било Неговото намерение, Той е вседостатъчен за себе си, било е Неговото намерение ние да сме сега в това поколение, в това време, като Негови деца, сол на тази земя и на храм поставен, за да светиме. Не е нещо християнството, това, което ние си мислихме, нали, по човешки начин, но по Божието намерение и според Словото Божие, християнството е Христос. Обхождането ни е като Христос, постъпките ни са като Христа, гладът ни и жаждата ни е за баща ни и за извършването на Неговото намерение. Проповядва се Словото Божие с такава цел да познаем Бога, да познаем и Неговото намерение. И тогава ние да извършим това Негово намерение. Защото в онова време мнозина ще казват: Господи, Господи, не е ли в Твоето име сме вършили велики дела? Защото човекът това иска. Той иска някаква сила да извършва някакви неща, които не може да направи. Оджите търсят тези неща, будистите търсят тези неща. Всеки един човек под слънцето търси някаква сила за знамения и за чудеса. За мъдрости, за акъл, за фикир. Павел казва така в Словото: юдеите искат чудеса, а гърците търсят мъдрост, а ние пък проповядваме Христа Исуса и то Него разпнат. Ето това е Евангелие, това благовестие за Исуса Христа, от което има нужда всеки един човек под слънцето да разбере разпнатият Христос. Защото мнозина от нас казваме така: няма живее, но Христос живее. Ако Христос живее в нас, Той прави ли ни така, защото да ни цеди от този свят? Да бъдем не жадни и гладни за този свят, а жадни и гладни за Бога, за Неговата правда. Да търсиме първо Божието царство и Неговата правда. Или търсиме онова, което в Божието име, търсиме онова, което искаме да ни прибави. Ние търсиме Бога, за да ни прибави хляба, да ни прибави и рибата. Или някои други неща. Или търсиме първо Божието царство и Неговата правда и всичко друго да ни се прибави. И затова посланието на Библията са били винаги много различни. Различни от лъжите, защото това не е частност на проповедниците, на апостолите, които са писали, а те са били само перото да се напишат Божиите истини. Както каза дяволът, дойде и каза на Исуса: ако си Божий син, не превърни тези камъни на хляб. Защото ако си Божий син, ще имаш чудеса и знамения. Няма да има за тебе, нали, глад, а ще има хляб. Направи някакво чудо. Но той каза: не се живее само с хляб, но с всяко слово, което излиза от Божието уста. Ние какво търсиме? От Божието уста това, което излиза, или нещо друго търсиме, за да може Бог да го благослови? Ако ние сме децата на Бога, защо Бог не прави такива неща за нас? Ние изпитваме Господа Бога. Както Исус каза на Сатана: махни се, Сатано. Писано е да не изпитваш Господа твоя Бог. Нали така? Ето това, когато ние знаем тези истини от Божието Слово и това, което учиха апостолите, ранната църква, ние на това трябва да се учиме, а не на някакви нови мъдрости и нови неща, които да ни заблудят и да търсиме, да се разпростираме към такива неща. И тази вечер да видим пак
какво е Божието намерение за църквата. Как са учили апостолите църквата Христова? Църквата Христова, това сме ние. Тялото на Исуса Христа. Павел гонеше църквата и я заплашваше. И Христос го срещна и каза му: Савле, Савле, защо ме гониш? Той гони, преследва църквата, а той каза: защо ме гониш? Защото ние сме тялото на Исуса Христа. Ние сме Него. Той е нашата глава, а ние сме Неговото тяло. И на какво учиха тогава тези апостоли? После на какво се научи Павел? Преследваше църквата, после какво стана? Започнаха Него да преследват заради Исус Христовото име. Вече, защото беше християнин, последовател, който ходи по стъпките на Исуса Христа и върши волята на небесния Баща, Отец. Той пише във 2 глава. Ние ще се спрем в 13, 14, 15 глава. Стих. От 2 глава. 13, 14 и 15 стих. Ще прочита малко по-отгоре да разберем смисълът на това. Защото от 1 глава той казва до колосяните така: Павел с Божията воля апостол. Апостол не е някакъв чин, който да бъде генерал някакъв или да бъде господар над вярата на хората. А напротив, той е да постави основите за християнина, да помогне на християните да залюбят Бога повече и да бъдат утвърдени в вярата чрез истините на Бога, които излязоха от Неговата уста. И да предаде онези истини, които Христос е казал на апостолите да научат църквата на това, което бяха те научили. И той за това казва: до светиите и верни брати в Христа, които са в Колос, благодат и мир на вас от Бога нашия Отец и от Господа Исуса Христа. Благодарим на Бога Отец, на нашия Господ Исус Христос, като се молим винаги за вас, понеже чухме за вашата вяра в Христа Исуса и за любовта към всичките светии. Този човек обяснява на колосяните, че той благодари на Бога за тях. Че тези хора в Колосянската църква, те са станали вярващи в истинският Бог, като приеха Исуса Христа. Като повярваха всъщност на Исуса Христа. И вече те се определят вече като хора грешници, оправдани от греха и наричани вече светии. И после, във 2 глава казва той така: защото желая да знаете каква голяма борба съм заради вас и заради онези, които са в Лаодикия, и заради онези, които не са ме виждали лично, за да се утвърдят сърцата им, изплотени в любов, да придобият пълно богатство, съвършеното разбиране, да познаят Божията тайна, т.е. Христа, когато са скрити всичките съкровища на премъдростта и на знанието. Това ви казвам, за да не ви измами някой, който с премълвливи думи, защото ако и да не съм с вас телом, пак духом съм с вас и се радвам, като гледам. Така нататък той говори. Тук той иска да предпази църквата, да им обясни Божията воля каква е, да обясни великата тайна Христа Исуса, да знаят Христос хората, да знаят цялото богатство, което се намира в Христос, от което ние имаме нужда. И Божият дух на това, което ни учи,
учени на това, което Христос е научавал хората. Научили църквата, нали? Учили апостолите. И църквата на това трябва да се научат. И Святият Божий Дух на това учи църквата. И апостолите на това учиха, за да знаят великата тайна Христос. Божието богатство. Христос Исус. И заради Него Той, заради църквата, за да стане явно разбираем Христос, кой е? Той страда, този апостол. Страда заради църквата. Страда заради братята. За да стане явно разбираем Христос за тях и да не тръгнат след някакви други неща, но защото идва човешкото време. Дали е богат, дали е беден, краткият живот свършва. Човек си заминава от този свят. Колкото и години да живееш на тази земя, краят ти идва. Дали си еврей, дали си езичник, дали си турчин, арабин или германец, идва ти краят. Всички под слънцето са като тревата, съхнат и умират. Но ние трябва да знаем, че и да умрем, ще живеем. Колко отчаяно е! Останаха ти малко години. Давам да пия, защото утре ще умирам. Хората грешат, гневили грешат. А няма кой да обясни на тези хора, че годините човешки свършват. И има надежда за човекът. И има задгробен живот, че душите им ще бъдат спасени. Има спасение за душата вечна. Ако те отхвърлят Божият план Исуса Христа и не слушат и не се покоряват на Христос, така както Той учи, и търсят някакви други неща, търсят Бога само заради страховете си на тази земя, тогава те са жалки. И затова учиха апостолите църквата. Да знаят, че през много трудности ще преминават, но да се държат за всеобщата вяра, да бъдат твърди в вярата. Както с нощи говорихме, че идва падане духом, но ние не трябва да паднем духом. Трябва да се утвърдиме, да не роптаем против Бога, а да вървиме в пустинята на този свят. Като знаем, че Бог се грижи за нас. Като ни дава истинският хляб. Евреите ядоха манната, пак умряха. Но който се храни с Христа Исуса, с истинския хляб, той ще живее. Това е велика тайна. И на нас Бог благоволи да разкрие тази тайна. Събрани няколко хора там. И ние трябва да се радваме, че не е напразно живота. Някои хора се радват, обаче кратковременни са на тази земя. После, след като човек умира, настава съд. Каквото си посял тук, това и ще пожинеш там. Ако си посял на плътта, ще пожине смърт. Но ако си посял в духа, има за тебе живот. Ще береш плодовете на правдата. Ще ги събереш там. Разбирате? Защото това е святото от нас. Ние да не се стремиме към онези временни неща, но към вечните неща. И за това ни учи Божието Слово. Това е църквата. Църквата живее много различен живот. Това, което живее светът, те не живеят. Седнаха хората, грешат, вършат греховете, не ги боли, че утре ще умреш човеко. Както един богаташ натрупал много богатство. И Христос обяснява тази притча. Много пъти използвам аз. За нас са всички ни е това полука. Той го казва Бог тази истина. И този богаташ натрупал богатствата, казал на душата си: душо, имаш вече натрупени богатства, блага. Яш, ти вече имаш много за годините. Натрупа, имаш вече пенсия. Хубаво си
шапката нагоре, имаш вече всичко окей. Добре си вече. И казал, Бог му казал, глупецо. Бог казва на такъв глупецо. Ако тази вечер умреш, къде ще закараш? Бог му казва. Къде? Ние ще трябва да кажем, благодаря ти, Боже, за добрините, че ти ми даваш здраве, да работя, да печеля. Благодаря ти, Боже, но това не е моята радост. Ти си моята радост, че ми даде сили да работя, да се трудя. Ти си по-важен от всичко това. Това е времето на тази земя. Ние няма да ги закараме там. Но от мен изисква Бог да съм покорен и послушен на Него. Да го обичам истински, да го обичам. Както Христос, първородният му син, а другите синове и дъщери няма ли да обичат Него? За нас е пример. Първородният, нашия Спасител Господ Исус Христос. Той е пример за нас. Вас светът няма да ви обича, а ще ни мрази света. Защото ние говорим за светските дела, че те не са угодни на Бога. Всичко е за Бога си, за човешка слава. За похвала на човека. Защото ние следваме Христос. Ако Христос не е приел светът, Той нас няма да ни приеме светът. Ето, ние трябва да погледнем към посланията на апостолите, на какво учиха църквата. И ние да се научим на тези послания. Едни от тези послания към Колосяните. 13 и 14 стих. И вас, които бяхте мъртви, чрез прегрешенията си, 13 стих, и необразеното си плътско естество, вас съживи с Христа, като прости всичките ни престъпления и като заличи противният ни в постановленията му закон, който не беше враждебен, махна го и го прикова на кръста. И като обезоръжи началствата и властите, изложи ги на явен показ, възтържествувайки на тях чрез кръста. И ще се спираме на това. Ще разгледаме тези прекрасни стихове. И вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си. Това не е човешко усилие. Ние трябва да го знаем това. Да осъзнаем тези истини. Че ние бяхме мъртви, но някой не е съживил нас. Ако не беше Христос, ние не бихме били съживени. Разбирате ли? Нас не съживи Бог в Христа Исуса. Причината е Христос, че когато Той ни разкрива на нас Христа Исуса, и Той така нас ни съживява Господ Бог. Или фактически Той така ни ражда Господа Бога, за да повярваме ние на човешкия син. Съживи нас Господ Бог. Да знаем, че ние не можем да се съживиме. Лазар беше в гроба 4 дена. Кой го съживи него? Христос каза и Лазаре, излез. Евангелската новина това е. Излез от света на греха. Излез от този свят. Излез от своят менталитет. Напусни вече джинса си. Ела. Бог те е призвал да бъдеш от рода, от народа на Бога. Да бъдеш Негово детенце. Това е целта на Бога. Бог нас ни е съживил. Ние бяхме мъртви чрез прегрешенията си. Бяхме умрели ние. Ние не познавахме Христа Исуса. Грехът беше за нас като бомбон на слава. И когато този бомбон свършва, ние искаме втори бомбон. Пак на славата. Не можем без греха. Като бомбон, you are lies on us, но знам, питинче като съдмо. И като вече няма, пак търсиме. Но Христос е вечна наслада за нас. Бог даде на нас не като бомбонът на този свят. Да се наслаждаваме, но Той даде една наслада, вечен вкус, вечна наслада ни даде. Христа Исуса, който не свършва,
а свършваш вече към тази наслада, към греха, към света, към гордостта на този свят. Аз съм най-умният. Кой бе? Аз съм най-точният. Ние сме грешници. По благодат спасени. Умрели трупове бяхме. Очи имахме, но не виждахме. Уши имахме, но не чувахме. Уста имахме, но не видахме към Бога заради греховете си. Но за избавление от мъките ни, от проблемите ни. Боже, ярдам чул там, ке си жем са на курбан, пиши я величем са на, ще раздавам на бедните, ще правя това. Ние за това търсиме Бога, за това търсихме Бога. Но сега не е така. Защото бяхме престъпници. Но сега Бог нас ни съживи. Съживи и ни даде подарък. Христовата правда. Да бъдем вече и деца на Него. И тъй, и вас, които бяхте мъртви чрез прегрешенията си и необразеното си плътско естество, вас, грешниците, да знаем, че ние сме били хора, които не заслужаваме, а пък ние манипулираме. Но ти си много смирен човек. Обаче ти си смирена жена. Там за християнка си. Ела да станеш християнка, ти си добър човек. Не, той дойде за грешниците. Той не дойде за добрите. На земята няма добри хора. Всички сме зли. Отвънка изглеждаме като пузо, обаче вътре сме вълци. Няма добри хора. Няма добри. Всички сме грешници. Той дойде за грешниците. Той дойде на слепите да отвори очите на тези, които не виждат. А тези, които казват, виждат, да ослепеят. Той дойде да спаси нас, грешниците. Ти грешник ли си? Аз бях грешник. Ние всички грешници, спасени по благодат. Нас Бог съживи. Нас Бог съживи. И сега Той ни даде вече печатът, залогът, Светия Дух. Няма такъв дявол, който да ме осъжда. Край вече ти не си спасен. От тебе хайер няма. Не, има. Аз съм дете на Бога. Не може да ме осъжда дяволът. Ако съгреши някой от нас, Боже, простим, мразиш греха, защото си вече с обрязано сърце. Нямаше такова сърце. Той имаше сърце каменно, като мъртвия. Камъс. Но сега имаме крехко сърце. Бог направи нещо ново в нас. От некаменното сърце, според обещанията, и ни даде ново меко сърце. Да обичаме Бога. Ама Той го даде. Той го направи. И вече за нас има избавление чрез Христа Исуса. Ако съгреши някой от вас, да каже, Боже, прости ме. Боже, прости ме, покаявам се. И да върви напред и да дава вече Бог. Това е Божията воля. Такова е посланието към колосяните и към нас сега, към днешното време на църквата, които бяха мъртви. Съживи с Него, като прости всичките ни престъпления и като заличи противния ни постановленията му закон, който ни беше враждебен, махна го и го прикова на кръста. Сега тук има нещо, което трябва да разберем. Законът не че е лош, той е законът свят. Не кради, не прави, нали, това. Той е свят. Но има нещо, което в закона, той ни осъжда нас. Осъждане. Ако някой е извършил престъпление, вземат камъни и го убиват. Ако нарушиш едно от тези закони, ставаш участник във всичките, нали, неща. И трябва да те убият, ако нарушиш от закона нещо. Обаче, той осъди не законът, святия закон, а го направи в нашите сърца. Написа го в нашите сърца, казва се в Словото. Обаче, разпъна осъждението, защото законът нас ни осъждаше. Махна го, разпъна го на кръста. Махна осъждението, че вие сте грешници, дяволът казва, от тебе няма. Да, от мене няма и.
но Бог даде на мене избавление, но на тебе не даде дяволе. Разбирате ли? На нас, грешниците, даде на нас вместо съд, милост ни показа Той. Ето това е Евангелието. Той е разпънал осъждението на закона. Проклятието на закона. И сега вече не сме проклети. Обаче аз съм проклет, бе. Аз не мога да успявам. Аз така. Детето на Бога не мисли така. Защото един стана проклет заради нас. Дай на Бога, че да не бъдеш проклет. Не това прави тебе Бог, благословен човек. Когато не даваш, когато Бог не иска нашето даване, Бог иска нашето извършване, както Христос, да ходим по Неговите стъпки, да бъдем сол на тази земя, да живеем благогоден живот. Ние не търсиме благословение или проклятие, защото вече ние сме благословени. Разбирате? Ние сме благословени, защото имаме Христа Исуса. Какво ми е да спечелиме целия свят, а да бъдем погубени? Нямаш ли Христос, ти си беден. Ти си проклет тогава. Ако нямаш Христа Исуса, ти си проклет. Той стана проклет заради нас. Защото ние бяхме нарушители, престъпници бяхме. А сега вече имаме ново сърце. Ние вече сме оправдани. Ние сме като тези дечица тук. Някой може ли да стане отново дете? Никодим казва така, как може аз да се родя? Как може отново? Но Бог ни направи деца. Отново Той ни роди. И сега ние сме като тези дечица. Растеме чрез Словото Божие. Няма друг начин да растеш, ако ти не се храниш. Няма как да пораснеш, ако ти не се храниш със Словото, с истината да ми. Истината е тази, която ни възрастява. Омъдряване, да станем богобоязливи. Най-малкият грях, най-малките неща да бъдат за нас грях. Да мразим греха, да обичаме Бога, да залюбиме Бога. Защото Словото казва да възлюбиш Господа Твоя Бог, а не да възлюбваме други неща. А ние възлюбихме света. Свещината. Трябва да възлюбим Господа нашия. И после, вижте какво направи Христос. Махна го и го прикова на кръста и като обезоръжи началствата и властите, изложи ги на явен показ, възтържествувайки над тях чрез кръста. Ако не е кръста, ако не е Христос разпънат, това показва нашата свобода и нашето оправдание, че Той стана вместо нас осъден и вече така възтържествува Той над Сатана и над всички нечестиви сили, които нас не обвиняват и продължават сега да обвиняват, но ние да знаем, че кръстът за нас е избавление. Христос отиде на кръста. Беше разпънат. И Бог направи Него грешен. Направи го грях. Бог възложи нашите беззакония на Него. И ето това послание за кръста е за някоя спилка, но за нас то е сила. Ако не беше кръста, ние нямаше как да бъдем оправдани. Нямаше как да се наречеме Божии чеда. Няма как да се родиме. Именно тази вяра в кръста, че Христос умря заради нашите грехове, дето с нощи обяснявахме, че Бог каза на Моисей, направи една медна змия и издигни го на високо да видят хората, че тези змии ги хапят, грехът ни унищожава, защото ние не слушаме Бога. И Бог изпрати горителните змии да ги хапят и когато ги хапеха тези отровни змии, те умираха. Смъртът е причината поради грехът. Разбирате ли? Ето това е кръстът. Ако няма кръст, ние няма да разберем тези истини. Няма как да се радваме. Причината е кръстът. Ние да стане явно, да видят всички същества, и небесните, и земните, да знаят, че ето, Бог осъди грехът. Причината е за смъртта ни грехът. Поради този грях. Не, че Христос е
змията, нали? А просто ние, които съгрешихме на Господа, да станем явно, че ето грехът е това. Да ни убие нас. И Христос умря вместо нас. Бог не го наказа. Схващате ли го? Разбирате ли го? Тебе да бъде ясно и разбираемо за нас това. Благовестието, че Христос умря вместо нас. Добре, свършихме. Това беше. Утре ще продължим. 12 часа. Неделя. Утре е неделя. Ако има нещо неясно, питайте.